Здравейте! В това видео ще ви обясня тази схема на усилвател с два чипа TDA2050 на Bridge режим. Да започваме! Тази схема, както казахме, е на Bridge режим. Тоест, говорителя, единия му край не е на маса, а е между двата изхода на интегралните схеми. Той работи на 18 волта и с двойна мощност 64 вата. Това е идеята на Bridge режима. Повече мощност. Единият усилвател подава сигнал, а другият подава същия сигнал, но обърнат наобратно. Тоест, когато първият изход тръгне нагоре, вторият тръгва надолу. И понеже говорителят е между тях, той вижда двойно по-голяма разлика в напрежението. А мощността расте много силно с напрежението. Затова Bridge схемите дават значително повече мощност, както казахме. Сега, ако погледнем входа IN, сигналът влиза през кондензатора C1. Този кондензатор е там, за да не допуска постоянен ток от източника на сигнал. Пропуска само аудиосигнал. След него R1 държи входа стабилен към маса, за да няма шумове на входа. Горният TDA2050 чип е направен като нормален неинвертиращ усилвател. Това значи, че сигналът на изхода му е в същата посока като входния. Ако на входа дойде положителна полувълна, и изходът тръгва положително. После идва интересното. Долният TDA2050 чип получава сигнал, така че да работи в обратна фаза. Тоест, той обръща сигнал. Когато горният чип качва напрежение, долният го сваля. Така двата края на говорителя се движат в противоположни посоки. Резисторите R3 и R4 при горния усилвател определят усилването му. Същото правят R5 и R6 за долния. Кондензаторите C4 и C5 участват в обратната връзка и определят ниските честоти. Тоест, докъде надолу ще свири усилвателят, така да го кажем. Ако тези кондензатори са по-малки, басът ще отслабне. Може да ви направи впечатление, че има резистор 22 кОм R7 между двата изхода. Той помага двата усилвателя да работят стабилно, един спрямо друг, и участва в управлението на фазата и баланса между тях. Кондензаторите C8 и C9 са така наречените зовел мрежи. Те служат за стабилност при високи честоти. Говорителят не е идеален товар, той има индуктивност и може да накара усилвателя да се самовъзбуди. Тези елементи успокояват схемата и пазят усилвателя стабилен. Големите кондензатори C6 и C2 по захранването са филтриращи. Те изглаждат захранването и дават енергия при силни баси. Малките 100 нанофарадови кондензатори C7 и C3 пък филтрират високочастотни смущения. Обикновено големите електролити работят добре за ниски честоти, а малките керамични са бързи и гасят високочастотните шумове. Също много важно е да се разбере едно нещо. При Bridge усилвателите, понеже говорителят е между двата активни изхода, както казахме преди, никой от изводите на говорителя не трябва да се свързва към маса. Това е голяма грешка, която често правят начинаещите и може да изгорят чиповете. Също така, макар да пише 8 Ома говорител, всеки TDA2050 вътрешно усеща товара като 4 Ома, защото двата усилвателя делят натоварването. Затова тази схема не е добра за 4 Ома говорител. Чиповете ще се претоварят и ще загряват много. Това беше обяснението. Ще се видим в следващото видео.